Сега има един интересен елемент, който решихме да включим, тъй като въобще не е дискутиран не само у нас. Както каза и Владо, знаем основните позиции на основните държави, но аз лично нямах грам представа защо Испания всъщност подкрепя членството на Турция в Европейския съюз. Божана Стоева от Европейския институт за стратегии и политики. Самата Испания е един интересен пример на постоянна подкрепа във времето от началото на прехода в самата Испания и тази постоянна подкрепа към Турция през годините не се променя. И още в самото начало казвам, че от страна на Испания за тази подкрепа стоят директно икономически и политически интереси, независимо в каква степен те се изразяват и какво носят на самата Испания. Отношенията с Турция стъпват на една много благоприятна политическа основа в Испания, защото за разлика от другите държави, Испания предпочита да има Турция като един добър приятел и в зависимост от това кое правителство е на власт и какво повече интересува, тя да използва да използва Турция и съответната нейна подкрепа, като за всяка политическа подкрепа, която дава Испания на Турция, съответно Испания винаги преследва икономически интереси, обикновено и политически успоредно, като икономическите те се изразяват основно в износ към Турция и някакви допълнителни икономически облаги. Но тук вече, за да мога да го обясня по-лесно, ще започна от политическата обстановка и общественото мнение в страната. На първо място, когато Испания подкрепя Турция, тя никога не казва, че подкрепя директно членството на Турция. Ако в даден момент се наложи на нейн външен министър или министър-председател да каже, че подкрепя членството на Турция, или в същия ден или дни след това в пресата излиза изказване, че Турция се подкрепя винаги, когато тя изпълни копенхагенските критерии. Така че тук се залага по-скоро на самата кандидатура на членство, а не на самото членство, защото в Испания, макар че никъде да не се казва гласно, там позицията, и според мен като го наблюдавам отстрани, е, че за момента Турция е кандидат, а дали тя ще стане член, това е доста относително понятие и изобщо дали ще се случи. Така че за момента за нас е по-важно ние да я подкрепяме и тя да ни харесва. Самата Турция търси Испания, защото тя има нужда от нея като подкрепа в Европейския съюз. И отношенията им започват около 1977 година, като се правят първите демократични реформи в Испания, но там се усложнява малко ситуацията предвид проблемите, които има. Самата Турция, реално те започват да се осъществяват активно по време на правителството на Фелипе Гонсалес. И от този момент нататък нито една от позициите на Испания спрямо Турция не се променя. Фелипе Гонсалес залага директно на търговията и отбраната. Когато Турция иска помощ да бъде подкрепена за членството си в Европейския съюз, Фелипе Гонсалес поставя ясно на масата интересите си, че Испания има икономически интереси и иска да започне да изнася конкретни неща за Турция. Това е 1989 година. Година по-късно Турция подписва договор да закупи немалък брой военни самолети, с което вече се поставят основите на тяхното по-активно сътрудничество. След Фелипе Гонсалес идва правителството на Аснар. Аснар отново преследва тези допълнителни икономически облаги, които може да носи на Испания в областта на търговията и различни области, в зависимост от това как се развиват турските отношения и давайки си ясна сметка, че не е лесно и на испанските фирми да стъпят на турския пазар, по простата причина, че и в Турция има много добри фирми, които могат да работят в инфраструктура и в различни области, но Испания основно залага в по-голямата част от периода на износа към турския пазар. И по данни на Испанския институт за външна търговия за 2010 година извън Европейския съюз Турция е била втората дестинация на Испания след Щатите, а в рамките на Европейския съюз се нарежда на 9-то място.
Самото правителство на Аснар отново продължава линията на Фелипе Гонсалес, но Аснар вече се ориентира към евроатлантическото измерение. Той там вече има по-силни интереси за сближаване с щатите. Отделно му помага и факта, че Турция винаги се приема като един вид троянски кон на щатите в Европа, и той залага на това, че може да използва Турция за сближаване с Съединените щати. Отделно самите Съединени щати подкрепят Турция за членството, така че там всичко се развива на ясна основа. Интересното обаче е тук при Аснар да се види как и самият той използва желанието на Турция да има постоянна подкрепа от Испания в Европейския съюз, защото, както казва, че ги подкрепя много солидно и стабилно през цялото време, така той е един от тези, които забавят кандидатурата т.е. приемането на кандидатурата на Турция 1999 година, когато малко преди това той казва, че е по-добре да се отложи във времето, и Испания става една от 5 държави, които отлага приемането на тази кандидатура. Обаче тук той отново много умело използва момента, че залага на необходимостта от сътрудничество с Турция, което Турция трябва да изкаже, да окаже на Испания това сътрудничество в борбата с тероризма и ЕТА. И тук има един момент, че автономното правителство на баската държава решава да даде възможност на правителството на кюрдите в изгнание да си проведе съответното събрание и конференция на територията на Испания, т.е. на баската държава. И тогава Аснар се намесва много ясно и видно и директно моли намесата на турското правителство това да се спре, и той отново му обещава, че ще го подкрепи за членството, и 1999 година вече Испания дава това членство. Малко по-късно самата Ана Паласио, за да засили стабилните двустранни отношения, самата тя предлага, вместо да се чака до 2004 или до 2005, Турция да бъде приета като кандидат членка още през 2003. Разбира се, това не се случва, но при Испания тази постоянна линия на подкрепя с известни нюанси непрекъснато се поддържа. Запатеро също не променя линията, като обаче той залага повече на културното измерение на Турция, на ролята на Турция сред арабския свят, самото влияние на Турция в Близкия изток, което пък му помага да разработи идеята за алианса на цивилизациите и така да постави Испания повече в центъра на вниманието и в борбата с тероризма. И по този начин да засили влиянието на Испания в различни конфликтни ситуации в арабския свят и Близкия изток. И на фона на тази политическа обстановка сред партиите също е интересно да се види, че самите политически партии нямат разногласия като цяло, защото в Испания има 2 основни политически партии. Едната е Народната партия, а другата е Социалистическата партия. Има малки партии от ляво или от дясно, но основно левите партии са тези, които повече се противопоставят на някакво турско членство, но реално това не се и случва да се чуе толкова силно. Отделно, обстановката в Испания е много благоприятна, защото турската тема и Турция като явление, тя почти не засяга обществото. Общественото мнение, ако се проведе анкета, то не е против членството на Турция, както и е самата позиция на Испания, защото Испания има единна позиция към всички държави кандидатки. Испания много дълго време е чакала докато бъде приета и реално те смятат от своята позиция, че нямат моралното право ясно да заявяват, че забраняват на която и да е страна да бъде членка. Така че същата симпатия те проявяват и към Турция. Общественото мнение не се вълнува от Турция, така че Испания няма никаква полза да използва тези нагласи про- и анти-Турция за някакви допълнителни вотове по време на избори, както е във Франция. И по тази причина тя изобщо не се и опитва и няма интерес да си играе с Турция в зависимост от политическите нагласи в една или друга посока. Така че до тук абсолютно всичко е благоприятно да се работи за двустранните отношения и търсенето на някаква икономическа или политическа полза от доброто сътрудничество с Турция.
Дори е интересно да се проследи в пресата, че реално когато се говори за Турция, то е повече и през последните години се засили малко повече, защото тази тема стана много чувствителна в държави като Франция и Германия, където Саркози използва темата, за да се противопостави на Ширак, да може да спечели вотове. В момента Ангела Меркел пак я използва, за да покаже, че тя повече гледа за нейното население, отколкото за това какво се случва в Европейския съюз. Докато в Испания това е страшно благоприятна почва, никой не се интересува от това какво се случва. Ако се говори за Турция в пресата, то е какво се случва в другите държави. Ако излезе анализ, то е през призмата на интересите в Европейския съюз и реално там много трудно може да се види някакви про- и антитурски настроения да се коментират. С течение на времето Испания се превръща, след като влиза в действие Алианса за цивилизациите, Турция решава да направи още по-голям жест към Испания и я превръща във втората държава след Италия, с която провеждат ежегодни срещи, като на тези срещи се обсъждат преди всичко какво може Испания да изнася към Турция и как да си сътрудничат на икономическа основа и на политическа в зависимост от конюнктурната ситуация. И съответно Ердоган винаги поставя на масата, че има много засилено желание от това и нужда Испания да изразяват своята подкрепа за членството в Турция. Интересното при Сапатеро е да се види, че по време на неговите две правителства той реши, че трябва да включи в процеса на сътрудничество с Турция и автономните области, защото до 2004, когато той идва на власт, основно сътрудничеството е на национално правителствено ниво, а сега вече се премества и към автономните области, така че и в контекста на кризата явно те видяха, че е по-добре да си сътрудничат с Турция и на автономно ниво, за да могат да стимулират различните малки и средни предприятия, които са на територията на района. И аз не искам да отнемам много повече време,